Родена съм във Варна, в България естествено. Във Варна и от детей много сънища имах и тези сънища ставаха реалност. И това беше някъде към 8 годишна, когато аз предсказах какво ще стане с баба ми. И минаха няколко години, майка ми отиде на екстрасенси, на такова експо. И тук в България? В България. И мисля, че бях 10 годишна някъде. И през цялото време аз говорех, че искам да пиша разкази за извънземни. Даже бях написала 1-2 страници, нали, щях да пиша за тези неща. И когато майка ми се върна, и мисля, че беше точно от Пловдив се върна, имаше такива, нали, на времето екстрасенси, дойде с двама приятели, мъж и жена, и говореха, нали, бяха много ентусиазивни за, нали, как става енергията и ме сложиха в кръг. Те бяха в кръг и аз бях по средата. И направиха някаква енергия, нещо с ръцете и аз изведнъж усетих, че губя съзнание и щях да припадна. Обаче, когато те видяха, че аз почвам да се клатя, нали, вече не мога да виждам нищо, окръжиха ме и с ръцете се направиха така 3 пъти. И като направиха така, всичко се върна нормално при мене. И това нещо беше все едно абсолютно събуждане и такъв интерес, все едно някой ме беше ударил с гръм и аз се опитвам да разбера какво става. И почнах много въпроси. И тогава майка ми каза, защо вика не се опиташ автоматично писане? Вземи една химикалка и едно листче и какво ти дойде на акъла. Го пиши. И аз почнах действително, но като почнах аз бях много сериозна, защото действително исках да говоря с извънземните. Обаче какво стана? От малко по малко почнах да пиша наистина изречения. Да. И на български ли? На български, защото, нали, все пак аз бях в България. И като почнах да пиша изречения, почна да ми говорят. Знаех, че говоря с тези, които са, да кажем, починали, с някакви духови такива. Обаче те все добри неща ми говориха. Бъди добра, не дей нали, да си мисчивият, нали, да лъжиш или да правиш някакви такива детски истории. И това продължи с години. И на 19 години има голямата възможност. Аз бях фиксирана да изляза извън държавата. Бях на брат ми в едни приятели и видях документално предаване за в Канада. И като гледах това предаване, все едно пак някой ме беше като абсолютно такава, трябваше да изляза. И година и половина какво ли не правих, за да мога да изляза накрая, благодарение на ни познати семейство, пак от София, благодаря много Весел. Те ми помогнаха да успея да изляза от държавата с виза. И така успях да отида в Щатите, живях в Манхатън, живях в Куинс, живях в Астория. Продължих да пиша, продължих такива нормални неща, нищо особено. Нали? Но тогава, извинявай, че те прекъсвам, ти си правила други неща и това си е било отстрани, ти си го знаеш и от време на време си пробваш, пишеш, си на никой не казваш. Да, точно така. Не, имаше приятели, които знаеха, но не беше нещо голямо, просто беше за мене, не такива нищо особено. И стана така, че аз, нали, минаха години, ожених се имах, нали, вече 2 деца. 2 момчета имам. Те сега са големи мъже, 21 и 23 годишни мъже. И бях това беше в Ню Джерси. Мъжа ми работеше в Манхатън, живяхме в Манхатън и като родих децата, се преместихме в Ню Джерси. И аз бях в стаята на големия ми син. И в един момент, все така, като искам, взимам писалката и почвам да пиша. И в един момент ми начертаха като извънземника тези сивите, които са. И ми казаха: Марина, внимавай какво мислиш,
Защото всяка мисъл, която ти имаш, ние виждаме като холограма, като филм пред нас. Обаче аз съм човек, който само да ми се каже, аз веднага искам повече да знам. Винаги е curiosity, нали, всеки път. И аз почнах да ги питам, нямаше страх при мене, напротив, аз още повече исках да знам. И започнах лека по лека да комуникирам с тях, с автоматично писане. И така цяла година. И това стана на 2010 година. Okay. И цяла година обаче те почнаха да ми обясняват какво е холограма, почнаха да ме учат квантова физика. Какво е вълната, как става, молекули, холограми, паралелни реалности, какво е паралелна реалност. Обаче аз ако не вярвах, викам утре ли? И те викат не утре, сега. Викам утре и те викат не, в момента, нали, на present. Да. И стана така, че понеже не им вярвах какво ми казваха, съвсем случайно аз като почна да търся, ще намеря може и 5 минути някой да приказва, обаче ще е точно това, което те са ми казали. И аз лека по лека почнах да им вярвам действително, защото всичко, което ме учиха, беше обратното на това, което в колеж, да кажем, ги учат. Абсолютно. Обърнато обратно. И тогава аз почнах да разбирам, че нещата са много нали, сложни и почнах да правя много ресърч. Почнах да търся навсякъде каквото ме учат и ме научиха, че няма време. Как така няма време? И ми казаха, че какво е реалност. Реалността става холограма, магнетично и гравитационно поле, как се събира и твоята мисъл и твоята емоция от сърцето става една магнетационно и гравитационно поле. И като направиш действие, вече активираш това магнетационно и гравитационно поле и в зависимост колко пъти се прави това действие, става вече много силно в полето като вибрация и става материя. Обаче той има различни видове вибрации, различни видове материя. За да стане материя, трябва с consistency доста пъти, нали, да се направи това нещо, където, нали, вече нещата стават. Обаче това може да го мутираш, как се мутира, нали, как става. И почнаха да ме учат и други неща, почнаха да ми говорят за глобалистите, нали, какво става. И аз разбрах, че ние сме в Prism, нали, в Prism Planet. Да. Като в затвор. Като в затвор. И наистина много неща научих по този начин. И беше като един шок за мен. Защото разбрах, че нас са напревзели. Някой ти превзима душата и те учи обратната физика на как реалността работи. И на нас са ни казали, че ти трябва да го видиш, за да го повярваш, а пък те ме учиха, ти трябва да го конструираш, за да го прожектираш, за да го видиш. И цялата ми информация, която по-нататък почна да ми се дава, е квантъм манифестация. Обаче с невероятни подробности. Влиза се направо в ядреното поле на квантъма, на метафизиката, на алхимията, от как, какво, къде става и как ти прожектираш и разграждаш и обновяваш холограмите и как ти от едно поле се месиш в друго и как това новото поле става постоянно, а не постоянно да се мести. И което лека по лека почнаха да ми дават тези неща. Обаче в този период, след тях една година, точно в 2011 година, изведнъж дойде след тях Ра. И ми каза, Марина, аз съм Ра. И после се оказа, че аз съм Ра, обаче нали, изображение, спарк, нали, частица от тази енергия на Ра. И затова стана, нали, по този начин, нали, почнах да ми се дават информация. Ра почна да ме учи пък други по-вътрешни неща в метафизиката. Извинявай, само те след това приключили с контакт с The Grace или си остана? До ден днешен. Всичките ми, които са до ден днешен с мене. Обаче в зависимост от информацията, един ще ми даде едно нещо, другия ще ми каже да каже нещо за болести, или трети ще ми каже за друго нещо. И Рама научи, после ми се каза, после те взеха да ме учат телепатично да чувам.
И стана така, че аз се научих и телепатично. Нали, мисълта идва и става и стана така, че аз го виждам и като се насоча, виждам и още по-вътре и много информация в квантова физика. Да кажем, един физик може да ми зададе въпрос за нещо, аз може да нямам въобще знание за нещо, обаче като го питам за какво точно става въпрос, като ми се обясни, все едно някой ти налива кофа с знания вътре и ти вече, и аз мога цялата информация едно след друго да я давам. И с две думи, ако на мене ми се даде, да кажем, Библията, аз ще да кажем да е пасаж от Библията, аз мога да я раздробя и да ти обясня на квантова физика. Супер. И по този начин, лека по лека, значи след това беше Pleiadians. И Pleiadians стана така, че аз вървях вкъщи и Рам ми вика, и аз чувам harmonic reactor, хармоничен реактор. Harmonic reactor, седни веднага да пишеш. И в продължение на една година аз даунлодих тази информация, където имам вече 4 книги, нали? Но едната е нанотехнология, другата е хармоничен реактор, където ми дадаха, и това беше от Pleiadians. Обаче се оказа, че аз съм Pleiadian. И се оказа, че те лека по лека ми даваха тази информация. Защото в началото аз помислих, че съм се загубила напълно мозъка, защото те ми казаха, Марина, когато ми обясняваха за паралелните реалности. Когато една частица има в полето, тази частица отива до безкрайност и се прибира до безкрайност. Обаче всеки път, когато направи вибрация и става по-голямо и по-голямо и по-голямо, всеки път е нова холограма и нова холограма, нов свят. И в този, в кадри, и в този нов свят има до infinity, до безкрайност нов свят. И с две думи, ти си не само едната частица, молекула, но ти си целият свят до безкрайност. И така, че всеки, който, когато се месиш от това поле на това поле, ти всъщност имаш вибрация тук, даваш мисъл, чувство и действие, прожектираш холограма в полето около себе си и с две думи ти си месиш своята consciousness в новото поле, където е нов свят и ново въображение. Това няма нищо общо с това новото. И точно по този начин те са наманипулирали. Обаче ти носиш вибрация, частици от предишното поле в новото, за да стане като филм. Кадър след кадър, за да знаеш, че не в един момент да си тук и на другия момент си в Марс, не знаеш какво става. И по този начин те ме научиха нещата и ми казаха, Марина, че в момента си тук на Земята, обаче в същото време си при нас в извънземния кораб. И аз помислях, че действително вече съм хвърлила топа и 2 дена не исках да приказвам с никой, в депресия отидах, викам, Боже, какво правя аз напълно съм, вече не съм добре, дали какви са тело, и седа пред училището и чакам сина ми в колата, реших да пусна някакъв такъв известен беше там човек, който говореше подобни неща. И няма и 10 минути в предаването и човека каза 2 изречения, които бяха точно същи, които на мен ми казаха. И аз тогава разбрах, че действително и непрекъснато такива неща станаха. Ако аз не им вярвах, нещо ще стане в моя ден, в моята холограма, да ми се докаже, че каквото са ми казали, това е вярно. Аз това ще чакам да питам те, какво те накара да продължаваш просто да продължаваш? Да го правиш, да го изследваш, да вярваш. Защо не си спряла, например? Защо не си се отказала? После се оказа, че понеже аз съм Pleiadian и моята consciousness, нали, моето съзнание е било идва на Земята, за да може да го прави това нещо. И е трябвало да бъде активирано точно по определен начин, за да може моята действително сила в вибрацията да успее да контролира и да превърне това нещо в тази информация. И затова и казва са droppings, нали, lockings, нали, някой влиза, където душата на Марина, която се е родила от майка ми, е съвсем друга, на която Марина от Pleiadian идва. И това става някъде към 8 годишна. И аз това нещо после го разбирам.
Защо става това нещо? Защото майка ми е нямала да може да носи, да издържи вибрацията от паралелната реалност, която е над трето ниво, защото вибрацията е много силна и тя щяла да абортира. И понеже, за да се запази моето съзнание, е трябвало да навлезе едното да излезе, едната душа и другата да влезе. Обаче какво става, като влезе новата душа, нали, моята, ти продължаваш, взимаш не само кармата на предната да преработиш, обаче трябва да дойде определен момент, за да може да продължат нещата. Така че затова е много опасно за, нали, душите, които са дошли да помогнат на Земята от Pleiadians, Arcturians или каквото е да е, защото ти влизаш в една холограма, където ти почваш, забравяш всичко. Защо? Защото нивото на вибрация в това трето ниво на холограмата е много ограничено. Много денс. Okay. И все едно плуваш в кал. Да. И се оказа, което те ми го казаха точно тази година, където се казва гу. Те го наричат гу, все едно като дъвка, обаче черна дъвка, която се е така, което е като ойл, като масло. Да. Едно такова. И ми казаха така, че... Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите Инра и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. След това разбрах, че след това се свързаха с мен и Cancel девятката. Да. Cancel девятката, където до ден днешен те са нали, предаменят, нали, тези, които са пред, нали, всички. Да, съвета на деветимата. Да, съветите. После имаше 11 Dimensional Beings, те бяха. Има и Priesthood, които от време на време. Как? Priesthood. Priesthood. Са много духовно, някакво духовно такова, което се оказа, че те са иерархии. Имаш извънземните, после имаш councils, както девятката е council. Над тях девятката наглежда извънземните. Отговаря и councils могат да променят bylaws, което закони на, да кажем, ти идваш тук и имаш някакъв закон, трябва тук да се родиш, там трябва да отидеш, трябва да стане, за да вършиш някаква мисия. Council може да каже, добре, до тук беше, сега ще направим нещо друго, трябва това и това да се продължи. И това нещо става с холограми, което аз го имам това в квантова физика и може да се обясни, но се надявам за, нали, твоите зрители, нали, да нали, по-нататък, за да ни объркваме. Аз съм сигурен, че ме е интересно, така че нека да... Което ми обясниха, че извънземни в много, които са, да кажем, негативни, нали, malevolent, са разбрали, че ние сме, човечеството е изражение от, да кажем, космоса, което е Вселената, нали, the consciousness, което, нали, все пак е Господ, God. И ние сме рефлекция, изображение на това нещо в материя. И нашето тяло, нашето съзнание в едно поле държи силата на Господ. Така че ти си в изображение Господ, обаче в холограма, в материя. Те как ти го казват това нещо? Защото в различни хора, нали, channelers и така нататък, нали, някои казват източник, source, други God, други all, consciousness, universal, mind. Как го разбираш това нещо? Аз го разбирам в физика. Всичко е енергия. Тази енергия, в зависимост от полето и къде се намира в матрицата,
на X and Y, нали, негатив, положително, отрицателно, матрицата, вибрацията непрекъснато се мести по този начин. Значи, когато видиш лъч, той не е прав, той се мести е така. Обаче, всяко месене е ново поле, нова вибрация и тази нова вибрация е на X and Y, нали, в различно поле на холограмата. И по този начин всичко е различни Stargates. Okay. И когато знаеш как да промениш едно поле с друго, което всичката материя, която те ми дадаха, това го учи, ти можеш от своята сила, от твоето съзнание да промениш вибрациите на полето си и буквално да се преместиш, да отвориш Stargate и да се преместиш от една холограма, от един свят в друг. И точно това можем. Обаче, понеже сме толкова силни, такова нещо изображение, нали, те са те научили, че някой горе има там, дето ще накаже, и по този начин те нахващат. Всъщност ние сме възползват се от това нещо. Защо? Защото когато ние имаме емоция, когато ти имаш чувство, то става вибрация. Обаче тая вибрация има специфик резонанс. Нали, вид на вибрация. Обаче различните резонанси, те могат да са прибират, to harvest, да се взимат, за да можеш ти да оцелееш. Значи някой ти взима енергията като вампир, за да може ние сме като батерия. И по този начин те нахващат, затварят в холограма на трето ниво, нали, го казваме така. 3D Matrix, точно така. Обаче познайте какво е. 3D Matrix се оказа Artificial Intelligence. И с супер технология те не затварят в това поле и почват всичко, което да научат в обратното на холограмата. Трябва да го видиш, за да го повярваш. И по този начин всичко, което виждаме по телевизията, което научат в училище, което, нали, се прави по този начин, е ти да вибрираш на тяхната холограма, на тяхната вибрация, който е като код, нали? Защото този код, който те ти прожектират, ти може само да стоиш в тяхното поле и те те съпресват, те те потискат надолу. Защо? Защото, понеже ние сме толкова силни, те го знаят това. Те го знаят и ако ти и те оставят, ти naturally, нали, натурално ще вдигнеш вибрацията, ще излезеш от тяхното поле. Да. И затова е трябвало да използват такава холограма на Artificial Intelligence. Затова е трябвало да използват непрекъснато във войни, в такива неща. Защо? Защото ти, ако отидеш и направиш лошо на друг човек, ти правиш карма. А какво е карма, което ме научиха? Карма е извън баланс енергия. И когато извън баланс, тя енергия трябва да се преработи обратно, за да минеш напреди. Обаче те не искат ти да минеш напреди и ще направят всичко възможно ти да го повтаряш това нещо, за да може ти още повече карма и колкото повече го правиш, толкова повече ти събираш от тая негативна енергия и не можеш да излезеш от матрицата на тяхното поле. И затова тази информация, която ми дадаха, е как да излезеш от матрицата, където ти да си вземеш тази възможност, да направиш холограма, да смениш тяхната програма с нова програма. И като смениш с нова програма, като стане постоянна програма, където все добро правиш, да няма лъжи, да няма измама, да няма да си честен. Какво ме научиха за честността? И това говорим кансула, девятката, извънземните, те в различни групи идваха, различни неща, ще ми дадат даунлоуд и ще ме учат на квантъм физика. И после аз като го видя и по 1 час, 2 часа мога да говоря от тези даунлоудс. Обаче всичко беше физика за парите. Парите не са негативни, но как са направени. И какво ме научиха? Че когато ти направиш, че няма, те ми казаха така, нали, Клодин, няма значение дали ти имаш нужда от 1 лев или от 1 милион лева.
ако ти го правиш от сърце и ги правиш нещата както трябва, с постоянство, то това нещо ти ще го прожектираш в холограмата и ще си преместиш съзнанието там, където по различни ситуации ти ще вземеш това, което ти трябва. Да. И когато ти искаш на един човек, да кажем човека страда, пък ти кажеш, аз за да ти го дам това нещо, аз искам от тебе пари. Обаче ти какво правиш? Този човек в момента, ако ви ме гледате, това значи в твоето съзнание ти си решил да има холограма от мене. Да. И всъщност ти прожектираш мене, за да правиш това, което значи аз съм изображение в мира имидж, нали, в изображение на тебе, огледално ображение, но в друга версия от тебе. Защото ако си същата като аз, няма как да позная, че това е нещо различно, но в същото време, че съм и аз, който иска да си помогне да разреша дадена задача. И честотен портал, защото те са, нали, Stargate, те и между хората, пак имаме с чистоти. Просто искам да направя едно допълнение с това, което ние знаем, всъщност, че ти винаги си в твоя свят, в твоята реалност и тези, които виждаш, пак си ти. Обаче не можеш да се мултиплицираш, нали, безкрайно много като теб да са, и затова си даваш огледало, но другият човек, ти си му на него огледало. Точно така. И едновременно се случват и двете. И ти си огледало, и те са огледало. Точно така. И всяко огледало за себе си има свой свят, свое изображение и свой начин. И това е вече в наното. Когато една молекула се разви на две, всяка молекула си прави свят за себе си, но те са огледално ображение от себе си. И затова, когато отиваш да правиш мръсоти на някой друг, крадеш, мамиш, всичко е за пари, по този начин ти го правиш на себе си, обаче в холограмата, понеже е огледално ображение, когато го изпратиш, то се връща обратно. И ти акумулираш точно тези неща, които правиш на другите. И затова каквото излъчиш, това получаваш. Точно това. Обаче някой път, защо не се е получавало много на тези, които лошо правят? Защото самата холограма на матрицата в тази Artificial Intelligence е била на много ниско ниво. И е поддържала тази. Затова те са можели като, нали, Wild West да справят каквото си искат. Да се измъкнат леко, Обаче, понеже ние сега сме на новото поле, където самото съзнание, Господ, отива на другото ниво на холограма, на вибрация. И когато даде тая вибрация, казва, до тук бях. Учих каквото учих, сега вече завършвам, отивам на новото ниво. И на това ново ниво ще имат такъв свят. Но за да има този свят, тези, които ще могат да вибрират в моя новия свят, трябва да бъдат на, да кажем, на 5-то ниво на вибрация. Да. Тези, които не са научили уроците, които продължават лошо да правят, те ще се останат в старото поле и в старото поле от самата негативна вибрация ще стане едно спининг, където will dissipate. Няма да мога ще има extinction somehow. Нали, в тяхното поле. Защо? Защото Вселената като като даде рипъл ефект, нали, на цялото поле, минава през всичките вибрации на полетата, не само на едно ниво. Минава негативно, положително. Зато и те, които се държат, нали, тук, си мислят, че те ще стоят там, се крият, все едно са някъде в планините, нали, се крият. Обаче те не могат да разберат, че те са част от земята. Къде се криеш, къде си отишъл? Нали? И всъщност няма да стане тяхната работа.